Беше включен микрофона. Сега още веднъж ще ви кажа добър ден. Стана традиция аз да ви приветствам с добре дошли, но тази година съм особено радостна, защото ние всъщност днес имаме рожден ден. 5 години от създаването на нашия учебен център. Така че, добре дошли на нашия рожден ден. За 5 години всъщност се случиха много неща. При нас се обучаваха повече от 600 ученици на английски, немски, френски и български език. Подготвихме много ученици за изпитите по български и математика за 7 клас, както и за изпитите за Кембридж и TOEFL, а така също и кандидат-студенти. Много деца посещаваха нашата занималния, а новост е, че от тази година обучаваме и вече много малки деца от 3 и 4 годишна възраст. Тази година, както и всички до сега, мисля, че сега е времето малко да се похвалим, завършваме много успешно. Днес ще раздадем наградите на победителите от Олимпиадата по английски език, а след представлението всеки учител ще раздаде сертификатите на децата за успешно завършена година. А сега давам думата на госпожа Ирина Найденова. Така, искам да изкажа специална благодарност от мое името на госпожа Тодорова към всички наши колеги, които работят с децата по английски език, и това са госпожица Катерина Шивкова, госпожица Милена Добрева, госпожа Мирена Костова, тук някъде в публиката. Да, ето я. А също така и на учителките в занималнята, госпожа Ели Русева, която не е днес тук сред нас, и госпожа Адриана Паскова, като особено много искам да благодаря на всички тях, най-вече на Адриана Паскова и на госпожиците тук, за изработката на декорите. Вие ще ги видите след малко, може би ги видяхте в началото. И да не забравим най-младия член на нашия колектив, госпожата Теодора Бахчеванова, горе при озвучителя. Нейната групичка, най-малките дечица, завършиха учебната година и направиха тяхното представление пред родителите си по-рано, така че днес няма да можете да ги видите, но те бяха изключително ентусиазирани също. И така, сега, това, което искам и да изкажа специална благодарност и на Ателие Mary Kids за изработка на някои от костюмите. Ще ги видите след малко. Те много ни помогнаха.